Търсите ли начин да избягате от всичко? Ние ви предлагаме мечтаната работа. Какво по-добро от това да обикаляте целия свят? Да имате завладяващи изживявания и добра компания. Станете част от екипажа на Панам. Ексклузивен сериал. Нов епизод всеки ден. Онлайн на voyo.bg. voyo.bg. По всяко време. Този петък в домашен арест. Емко има проблем. Това са дните, в които не съм правил секс. И Коцето нарежда. До вечера излизаш на среща с Енко. Отиеш на среща с Енко. А нещо така с повече коса не можа ли да ми намериш? Погледи този бедър. Не се прави, вчера го гледаше по съвсем друг начин. Ами сега? С кого ще отида? Домашен арест. Петък, 20 часа. Само по BTV. Как изглеждам? Дай да не ти разваля настроението точно сега. Следващия петък Алисия в страната на скритите камери. Много се извинявам, че ви притеснявам. Вие сервитьорката ли сте? Аз съм сервитьорката в заведение. Да. И Лилана в страната на розовия пиар. Специалността ми е розов пиар. Наистина, моля ви се. Обещавам, ще ви кажа наистина много интересни неща. Нищо лично. Петък, 20:30. Само по BTV.